Здравейте хора, днес ще ходя на прослушване за пеене. Аутфита ми е ето този. С тази риска, с тази поличка и с тези обувки, които са мега сладки. Грима ми е буквално от ето тази спирала. От това лип. Забравя как се казва точно. И от ето молив за усни. Чайте. Ето този. Който върши страхотна работа. Също има музиката, която ще изпея е концерт, ще казва песента. Има още час, който трябва да изчакам за да тръгнем. Там, където ще пея всъщност и дали ще ме приемат и ще уча пеене, се казва Сребърни звънчета. Нямам търпение хора и дано имат песента, която всъщност съм избрала, защото може да пея просто музиката без песен. Стискайте ми палци хора, пишете в коментара, абонирайте се за канала ми, харесайте това видео и ще се включа като тръгваме. Сега майка ми чакаме да се обуе и ще тръгваме. Тръгваме. Това е нашия двор. Ще вървим може би към 10 минути. И да, ще се включат като сме пред студиото и там как се нарича. Пристигнах. Чао хора!